Срив в грамотността на младежите от Европейския съюз. Последните 20 години се оказаха пагубни за модерното образование. Какви са причините, обратим ли е процесът и какви са механизмите, чрез които можем да повлияем? Попитахме експертите Херлин Ван Дален, изпълнителен директор на Фундация Четене Нидерландия, и доктор Йорк Мас, изпълнителен директор на Фундация Четене Германия. Разполагаме ли със статистика или точни критерии, колко грамотни са децата в Европа? Да, имаме. Неотдавна беше проведено едно проучване, то се нарича PIRLS, сред деца около 10 годишни из цяла Европа. И то дава една добра картина на състоянието с грамотността в цяла Европа. Какъв процент от децата са неграмотни и какво точно означава това? За Европа дело е доста голям, но има различия между отделните държави. Така, например, в Нидерландия, където живея аз, виждаме, че нивото на грамотност, уменията свързани с грамотността, намалява. А пък тези, които са си добри читатели сред децата, всъщност четат по-малко книги по-настоящем. Тоест, тенденцията е надолу. В Европа като цяло, да, има умения, свързани с грамотността и с четенето, но също така четенето трябва да бъде и удоволствие. И по този показател тенденцията също е надолу. Не навсякъде, но за Европа като цяло тенденцията е неблагоприятна. Какви са причините това да е така? Трудно е да се каже. Начинът, по който се организира образованието, особено по отношение на четенето в отделните държави. Много е силен акцента върху уменията и много по-малък върху мотивацията. Какви книги вие обичате като читател да четете? И сега вече в много държави акцента преминава върху мотивацията за четене, така че децата да получат книгите, които харесват, и четенето отново да стане част от и от умовете, и от телата им. Каква част от грамотността всъщност е четене? Доколко са свързани грамотността и четенето? Защото има и други начини, по които можем да приемаме информация, не само четейки. Да, разбрах въпроса ви. Това, което ние знаем, е, че ако човек може да чете текст, и съответно той го прави повече. Колкото повече го прави, толкова повече му се подобрят уменията. Като имаш повече умения, започваш все повече да харесваш четенето, четеш още повече, така че връзката е доста тясна. И имаме от една страна връзка между четенето и уменията. Вие споменахте другите начини за получаване на информация. Да, разбира се, това може да става чрез зрението, чрез наблюдение, посредством слуха и слушането. Но знаем, че ако четеш, там са тези абстрактни символи, които са буквите. И ти като един читател по някакъв начин успяваш да разбереш цялото, което се крие за тях. Т.е. създаваш смисъл, а това ти помага да помниш по-добре, защото вече имаш собствена система за усвояване на знания. Това е нещо, което знаем, независимо дали свързваш четене на хартия или на дигитално устройство. Когато четеш, ти сам реконструираш смисъла на текста и съответно детето в този процес пък помни по-добре. Децата обаче, днешните, са изправени пред много изкушения, далеч по-атрактивни и динамични от това да седнеш да четеш спокойно книга с часове. Има ли подход и хитрина, с която можем да направим за тях четенето приятно и забавно? Това, което ние се опитваме да постигнем, е да се фокусираме върху семействата, да четат на децата на глас, да пеят заедно с тях, за да им помогнат да научат думи, да обикнат езика, да обичат приказките, историите. И това е едно много добро начало. В детската градина
в училището да има заделено време за четене. Да се четат хубави книги, различни книги, разбира се, за различните читатели. А учителите, хората, които работят в детските градини, да познават книгите, да могат да самите те да предадат тези знания на децата и да ги харесват, разбира се. Защото по този начин деца, в чието домове не се чете или няма книги, поне като отидат в детската градина или на училище, там да открият що за читател са и да започнат да им харесва четенето. Тоест по този начин четенето да стане част от техния ежедневен живот. И тук не става дума за избор или само четене без никакви, така да кажа, дигитални форми на забавление. Поне и четене да има. Трябва ли да има определени часове на ден, определено време на ден, в което децата трябва да четат или да им бъде четено? Обикновено като си легне детето и идва някой да му, възрастен да му чете на глас, така поне това от незапомнени времена е традицията. Това успокоява детето, кара го да се отпусне, приспива му се. Друг проблем, освен че по-малко се чете, а може и да са свързани, вие ще ми кажете, е, че не можем да четем с задълбочаване и разбиране. Причината за това е, че четем по-малко или отново в дигиталните устройства трябва да търсим проблем? Мисля, че и двете причини са. Децата четат по-малко и не им е толкова приятно. Четат по-малко добри книги и много повече време прекарват с цифровите устройства, просто техният свят е там. Та наистина и двете причини са в сила. Затова е толкова важно да се обръща такова голямо внимание на четенето, поне в училище и в детската градина. Това, което виждаме в нашите програми, е, че ако децата четат в училище и там намерят книга, която да им хареса, появява им се желание да си отнесат тази книга у дома, за да продължат да четат. Това ли е основната политика и основното решение на проблема, за който говорим? Да насърчаваме децата от градинска възраст да четат и да информираме техните родители колко е важно това. Аз мисля, че това трябва да продължава от нулева възраст до края на тяхното учене, като ученици, като студенти, просто да виждат колко е важно четенето. Освен това, когато четете, вие учите много думи, узнавате за много светове, научавате се да мислите по нови начини. Не помня кой го беше казал, но има такава приказка, който чете, живее 1000 живота в рамките на своя собствен. И това е вярно. Когато четеш, научаваш толкова много и то по различен начин от тези, които се използват в училище. Ако искаме Европа с граждани, с млади хора, които да имат ясно мислене, да са отворени към света и които да разбират какво пише в това число и на дигиталните устройства, ние трябва да акцентираме върху уменията за грамотност. Тоест и да четат, и да пишат, защото двете са свързани. Ето защо в ИУРИТ ние се събираме заедно. 22 държави сме в организацията. Имаме програма за даряване на книги за деца в съвсем ранна възраст, най-малките. И помежду си обменяме знания, практики, кой как работи, защото във всяка страна това е организирано по различен начин. Но наистина това е акцент в почти всяка от нашите страни. Също така е много важно да знаем какво се случва в действителност и какво насърчава четенето, какво го подпомага. Имаме изследователска мрежа с други наши членове на ИУРИТ и това също много ни помага да обменяме знания. Знаем, че нещата не изглеждат добре, знаем какво може да се направи и се опитваме да разпространим всичко това в нашата мрежа. Благодаря ви и успех!
Започваме с статистиката, грамотни срещу неграмотни, какво казват цифрите. Well, the numbers are alarming. Ами, цифрите са доста притесняващи. Имаме проучването Pearl на ОИСР, което приключи преди две седмици и от него стана съвсем очевидно, че компетенциите, свързани с четенето сред младите хора, особено сред учениците в четвърти клас, никога не са били толкова лоши, колкото са в момента, което означава, че горе-долу всяко четвърто дете в края на началното училище не може както трябва да чете и пише. И това е така не само за България, за Обединено кралство, Германия, Франция, за почти всички страни от ОИСР. Много политици казаха, че това се дължи на COVID-а. Но това не е вярно, тъй като цифрите бяха смущаващи още преди COVID-а. И става ясно, че нещата се променят и то не към по-добро, към по-лошо. Again, changing, but not to the better, but to the worse. Става ясно, че нещата се променят и то не към по-добро, към по-лошо. От кога? How long has this been going on? Well, I would say that as long as бих казал, че откакто ОИСР изобщо измерва уменията за четене сред учениците в началното училище, от тогава ние знаем какво е положението, това са вече 20 години. Проблема обаче е, че преди 20 години, когато беше направено първото проучване PISA, настана голям шок в Европа. Колко драстични, колко тревожни са тези числа. За нас това, което ни фрустрира в момента е, с тези резултати от преди две седмици, нямаше шок. Медиите не вдигнаха шум, но хората изведнъж промяха, че една четвърт от децата в началното училище не могат да четат и да пишат както трябва. Ако не могат да четат, няма как да се занимават с математика, с физика, с биология. Няма да могат да усвоят добра професия, да живеят добре и съответно няма да бъдат интегрирани и няма да се превърнат в критично мислени граждани. Ето защо мрежата на EURID, мрежа на европейските организации за насърчаване на четенето, казва и продължава да повтаря, че младежите, децата, които не могат да четат и да пишат както трябва, няма как да участват в икономическото бъдеще на нашите страни. Are also no good citizens and cannot shape the economic future of each of our countries. Няма как да участват в икономическото бъдеще на нашите страни. Няма как да не ви попитам и за последните 20 години, какви са причините, които доведоха до тук и обратим ли е този процес? Well, I think there are a couple of reasons. Мисля, че причините са няколко. Първата е, че във всяка от нашите страни ние ограничаваме инвестициите и въобще средствата, бюджетите за насърчаване на четенето и грамотността. С други думи, не влагаме достатъчно пари. Те не влизат тези пари нито в училищата, нито в детските градини, за да насърчават четенето и грамотността там. Това е вярно и за България, и за всички останали европейски държави. Освен това, обикновено ние не гледаме на образованието като на континуум. Проучването Pearl измери уменията за четене в училище, но уменията за четене се развиват, изграждат се още преди това в семейството, в първата година след като се роди бебето. Така че момента, в който родителите започнат да четат на децата си от най-ранната възможна възраст, това
това вече ще промени уменията за четене, достъпността на думите, възприятията, когнитивните структури на съвсем малките деца. Знаем също така, че в редица европейски държави няма достатъчно места в детските градини. Затова бихме искали повече учители в детските градини, за да може всяко семейство да си прати детето на детска градина преди то да влезе в училище. С други думи, проблема се поражда не само в училище. Той вече съществува и в семейството, и в детската градина. И трябва да си го кажем ясно, политиците гледат само какво става в училище, но не гледат нито какво се случва в детската градина, нито в семейството. И затова ние в ЮРИТ имаме мандат да насърчаваме политическите решения и да помогнем за изграждане на умения, свързани с грамотност и четене в нашите общества. Тук не става дума за противопоставяне между книгите и дигиталния свят. Ние чудесно можем да насърчаваме четенето и на лаптоп, и на смартфон, и на детски списания, или ако щете детски вестници, така че тук не става дума за книги или всички останали медии. А става въпрос за това всички части на едно общество да участват в това да променим ситуацията. Дали обратим процеса? Да, аз мисля, че обратим. Но е необходима повече политическа воля, повече ангажимент от страна на обществото и то всички части на обществото. Доброволци, които да четат на глас на децата в детските градини. Доброволци да четат на децата в началното училище. Необходима е помощта на търговците на книги, на библиотекарите, на издателствата. И да, мисля, че обратим. Но няма как да стане бързо, няма бързо решение. Има ли обаче ясни политики на европейско ниво и трябва ли да има такива? Задействал ли се е този механизъм, които да насърчават този процес? За съжаление, не. Няма ясни структури на европейско ниво. Имаме национална отговорност за усилията, които всяка страна полага в тази посока. Примерно, програмата Коменски Плюс, която е основно насочена към училище и образователни институции, и чрез нея Европейския съюз поставя по-голям акцент върху уменията за четене и насърчаването на четенето. Аз мисля, че комисията определено иска да се заеме с този проблем, но за момента липсва финансова подкрепа, конкретни целесочени програми и примерно като нещо като ден за четене на глас в цяла Европа, където всички членове на Европейския парламент, на националните парламенти да излязат, да отидат в детските градини, в училищата и да четат на глас на децата. Много бихме се радвали комисар Габриел да бъде първата, която да направи това да се случи, да го подпомогне и да даде личен пример и да обясни защо са толкова важни уменията да се чете. Благодарим ви, че сте в България. Thank you so much.